Добър ден, аз съм Ляндри и днес ще играем Майнкрафт. Вектор 10. О май гад. Епесен 20. Значи сега пускаме играта. Миналия път направих клип от 1 до 3, тъй сега ще бъде от 1.4 до 1.8. На майка ти каза. И започвам, аз имам 3 щита купени. И сега гледайте коста красиво задна салто. Песен лястро ще и бъде. Можете да сме го реалния свят тъй. Паркур нинджа! Който прави паркур, да пише и ако си дълго пълно, може да тренирате с мен. Под голяма част от вас. Точно са мен. Няма само че да ги правя с 3 звезди. Просто не можа. Какво да се прави? Не се мъча. Така се влиза. Така се влиза с стил. И казах, както винаги, няма да се мъча да го правя с по 3 звезди. Правил съм ги вече по 3 звезди, не ми трябва повече. Така не можете, нали? О, да. I'm sexy and they know it. Предно кълбо. Вау. Така не можете, а? Така се влиза с стил. Скока на Васил Левски. И аз ще го оправя. Само ми на ето и ниво. И аз съм паркур нинджа. Опа, къде тъж? Иска да ме убивам, аз съм хитър, разбира се ли. Слагам щито и. Щита ви предпазва. Много. Ще спра компютъра. Ще спра за малко клипът. Заради някои хора. Завърнах се и продължавам клипа. Най-сетне. О, нинджа. Те не можеш ли? Вау! Той човека за кой са фан за главата ми, ама. Кой може да скачи така? Вау! Как се влиза с... Добре. 100 мегабита в секунда. Добре. Така аз мога да... Вау! Направо се изстрелях с скоростта на Байгано Турчина. Добре, той стана с 3 кова. Така че... И... 1.8 и... Приключвам клипа, защото ще стане прекалено дълъг. И няма да... Ако стане по-голям от 15 минути, няма да мога да окача. Не ми дава, не знам за какво. Иначе ще да правя 30 минути клип с
сцена от първо до 10 ниво. Така че абонирайте се за мен и ще правя по-големи клипове, по-дълги. Трябва да се оправя гласа явно, защото много слабо се чува на клиповете. Но те аз пък не говоря силно заради. И аз почти бях успял. Бях умрял. Така не може. Тук вече има нова версия. И така се прави на новата версия. Така. Така се умира на новата версия. Това си направих сам да видя. Нарочно не се изсилих, да видя дали той ще седи с мавани. Във въздуха ма фана. Ще бъде някакъв грозен. И аз съм на 15-то място по най-добрият паркур в света. Tu не са... Отлагавих, ама явно не можах. Просто да мина под него, ма ми дали. Тъй че... Сега няма се лгая повече, ще умина. Бле! Тъпунгер грозен не може да ма фане. Добре, разбрах, ще изключим мрежов кабел, пак се възвърна интернет. И както обикновено, аз ще съм най-добрия по вектор на 15. Аз съм на 15 място по вектор в света. Къде отиваш ти? Къде ще ме фащаш? Това бяха Слян 2 и чао!